Университетът на Нова Лент започна нова международна програма. Целта е да помага на студентите от различни страни да се разбират и да работят заедно. Тази година в университета дойдоха много чуждестранни студенти. Те свикват да живеят и учат в нова среда с различен език и култура. В началото се появиха някои недоразумения. Чуждестранните студенти понякога не разбират местните навици и начин на общуване. Това понякога създава напрежение или чувство на изолация. Местните студенти и преподаватели също понякога не знаят как да общуват правилно. Ръководството на университета иска да помогне на всички да се чувстват приети. Той иска да промени начина на преподаване и комуникация, за да има повече уважение и разбиране между студентите. Това означава да се учим на емпатия, откритост и уважение към различията. Вие, като част от академичната общност, ще помогнете да се създаде стратегия за приобщаваща комуникация.